Всички искаме да сме щастливи, нали така? Но какво е щастието и върху какво да се фокусираме, за да го постигнем? Дали да следваме страстта си или да наблегнем върху изкарването на пари? А дали да не се откажем от всичките си материални притежания и да станем монаси? Каквато е историята в книгата Монахът, който продаде своето Ферари. Но днес няма да говорим за нея. Всеки ще каже нещо различно. Затова днес ще ви представя една доказала се формула на стотици години. Формулата за щастие. Японците имат един концепт, наречен икигай, което може да се преведе причина да бъдеш. И за да си щастлив, трябва да прекарваш времето си в икигай. Или просто казано, да имаш причина да бъдеш тук. Но това е по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Има 4 компонента, които трябва да притежаваш, за да постигнеш икигай. Иначе все нещо ще ти липсва. Първият компонент е: трябва да правиш нещо, което обичаш. Ясно, нали? Всички имаме неща, които ни карат да се чувстваме добре и да спрем да мислим за кратък период от време. Да сме в точния момент. Може да се нарече flow state на английски или отдаденост на това, което правим. Затова доста хора харесват изкуството, например. Пеене, рисуване, защото ни кара да се чувстваме добре и да се фокусираме върху момента. Сещате се вече за какво става въпрос в този компонент. Втория компонент е малко по-труден. Трябва да е нещо, което е нужно на света. Ние се чувстваме добре, когато сме в общество. Някога всеки е имал роля в обществото. Един е бил ловец, друг готвач, трети строител и така нататък. Всички са имали роля и са били важни. Работата на всички е била различна и забележима. Но в днешно време повечето от нас работят в офиси, с малка роля в огромни компании, където дори да си скъсаш задника от бачкане, пак не виждаш смисълът и ефектът върху света. Работата ни все едно не помага на никого. И ако напуснем, на никой няма да му пука или да забележи, защото нищо няма да се промени толкова. Трябва да намериш нещо, от което хората се нуждаят и да създава положителен ефект на обкръжението ти, така че всеки да иска да е около теб. Третият компонент казва, че трябва да си добре възнаграден за това, което правиш. Да, знам. Някои от вас вече автоматично си казват: господин Чо, не ти трябват пари, за да си щастлив. Но хайде да бъдем реалисти. Парите те хранят, обличат те, подслоняват те и ако ги нямаш, ще прекараш повечето си време стресиран, чудеш се как да оцелееш и какво ще стане. И не е достатъчно да правиш малко пари, но да си добре платен, за да живееш комфортно и да се фокусираш върху развитието си. Можеш да живееш като цар с малка заплата в някои страни, където стандартът на живот не е толкова висок и да ти е страшно трудно със същата заплата в други и да си стресиран. И така няма да постигнеш щастие. Четвъртият компонент за постигане на икигай е нещо, в което си добър. Не означава да си роден с талант, а да си готов да отдадеш време и усилия, за да задобреш в това нещо. Да кажем, че искаш да си мотивационен говорител. В началото ще се тепкаш, ще забравяш мисълта си, но с времето ще започнеш да преодоляваш препятствията и да получаваш аплодисменти. Това означава да станеш добър, защото преодоляването на препятствия ще създаде едно страхотно чувство от теб. Чувство на успех, което е важно. Интересното нещо на тази японска формула е, че можеш да видиш точно компонентите и какво ти липсва, къде да наблегнеш. Ако имаш нещо, в което си добър и обичаш, това е страст. Всички в тази категория са запалени артисти, например, и ги спира факта, че са недобре платени. Ако си в тази категория, фокусирай се върху това да продадеш уменията си по-добре. Ако имаш нещо, което обичаш и света му е нужно, имаш мисия. Много от хората в тази сфера тук са аматьорите, блогъри, активисти и така нататък, които говорят за спасяването на планетата, веганството. Тези хора искат да видят позитивна посока в света, но, например, не са добри в публичното говорене и убеждението, за да могат да убедят хората в каузата си. Ако си тук, трябва да измислиш начин
да развиеш как да си по-убедителен, вместо да крещиш мнението си в социалните мрежи и никой да не те чува. Ако си добре платен и си добър в това, което правиш, значи имаш каквото повечето хора имат и това е професия. Да, тази работа от 9 до 5, която плаща сметките ти, какво те спира? Факта, че не обичаш работата си и не виждаш как можеш да промениш света към по-добро. Ако си тук и вярвам, че повечето от вас са, трябва да пробваш нови неща и да откриеш какво наистина обичаш да правиш. След което да видиш дали е нужно на света, да станеш добър в него и да продадеш умението си по-добре. Накрая, ако ти плащат добре и помагаш на света, имаш призвание. Добър пример са професорите, само че на Запад, защото тук не са добре платени. Те са добре платени на Запад и работата им има позитивен ефект върху света, учат новото поколение. Но често започват да преподават едно и също нещо, без да го развиват. Ако сте тук, трябва да започнете да подобрявате и развивате това, което давате на света. Помнете, за да си щастлив перманентно, трябва да постигнеш икигай, да прекараш времето си в нещо, което обичаш, света да се нуждае от него, да го подобряваш, да ти плащат добре или винаги ще се чувстваш, сякаш нещо ти липсва. Ако това видео ви е харесало, търсите повече такива видеа за личностно развитие, как да изкарваме пари от интернет и подобни, може да се абонирате за каналът ми, да ме последвате в социалните мрежи като Facebook и Instagram, където съм по-активен, защото често качвам такива видеа, които смятам, че ще бъдат полезни на много хора. Благодаря ви и успех!